Здравейте, как се казвате? Михаил. Михаил Костов Арбанов. Да, от Видин, тук живея, 76-7 години и така нататък. Според вас, коя е най-голямата вина на управляващите пред народа? Въобще, че са живи. По-голема вина от тая няма, моля ви се. Такава лъжа каза Станишев оня ден, дето припаднах от смех. На 1100 квадратни метра се събрали 70 хиляди. По 7 души на квадратен метър, па тия от освенци да дойдат, па няма толкова да стане. И даже от концлагера на Тодор Живков да се отбелене, пак не може да стана 7 души на квадратен метър. Представате ли си? Обаче той е топ лъжеца на Европа за мен. Нема друг като него лъжец в света, да. А вината на управляващите, какво да ви кажем? Те нямат вина. Те са си идиоти по рождение, възпитани си на Тодор Живков с трето отделение, какво мога ги научи, той и така. То си има логика, живота е много логичен, да знаете. Нужни ли са по-радикални мерки за сваляне на правителството? Ама без борба няма. Абе в Англия и Франция отреза главата на краля на дръвника, бе. Какво мислите вие тази работа, бе? Какво мислите вие? Не може с тия изроди. Аз искам българска България. Българска България, 100 на 100 българско управление. Той изрод Станишев не е българин. Турците какви са? 500 години клане и сега какво? Кажете вие, има ли логика? Ами кажете, какво да правим? Но не може да до Петко Славейков преди 150 години, когато беше на 93, те го питат, той каза, не е народ, е мърша и е мърша. Абсолютно, аз съм на 76-7 години. Нали виждам? Благодаря ви много за